Сега и това дърво няма да стигне, просто не знам. Ой, се стъмнява и аз трябва да ходя за въглища. Това е супер. Да, дървото не свърши. Едно денонощие, малко не мога да кажа думата, че е един клип. Например, нали, нощта е сега като свърши, спрям клипа и толкова време. Ало, зомбита, ялте ми, скелетони, клипър, който да е, херобрайни, дракони, не ми пука. Вече съм превъртял играта, защото да. Ще да по-яко, ако даже не знам как се прави врата, нали? Даже не знам кое е дърво и как да го взема, нали? Как сам да го хипвам. Аз ще умра, това се знае, защото съм пълен тъпак и в момента си пея сам. Папа, майка ти, папа, тъмнината. Така, да. Аз мога да се направя чаркол, както пак съм. Какво ще да правя? Да. Сетих са. Да, на лопатка ще направя. Така. Тук ще има нещо подобно. Мина. Не това бе. На макс. Лаг. Так. What the fuck? О, да, едно коло. Сега ще направим един 4 торча. О, да. Еди тука. Идем над вратата. О, да. Да се направя един меч. Да отивам навънка. Координати 185 на 227. Дано го запомня. Дано. Яме. Яте ми всичките. Я. О, да. Крипар. Не може да гърмява. Един. Добре. Пам-пам-паня. Искам вълна за легло. Майка ти. Дай ми вълна. О, скелето. Искам овца, не тебе кра. Ясно. Къде си, овцо? Мисля, че овците трябва да се търсят през деня, не през нощта. Аз съм тапак. Това се знае.
Да има месо. Янка. Дай ми. Дай ми месо. Мерси. Да ти виси. Вимето. Мимето. Какво? Майко, къде си? Моба. Къде си? Майко. Оооо! Гей. О, да. Блудкнайте шефа. Ако някой не знае кой е Блудкнайт, да знаете, че е ръцар на кръвта. Краво, помогни. Изръж го. Краво. Помогни ми, ма. Мръсна, долна, гадна крава. Аро, ялте ми. Оп, сам да ям. Не! Гио бе! Аз я ялтим. О, това не беше преди малко. Агни! Дай ми вълната. Искам вълна! О, да. Бе вълна. Майка ти! Къде е къща? Искам с къща. О, да, тук е къща. Зомбе! Това нема де. Пам-пам-пане. Сега това нема. О, той па може да скърши вратата, майка му. Мой ми кърши вратата. Мини зомби, мини. Ох, майко. О. Нали, нямате? О. Майко! Не, лак! Где му проваля сега? Лак! Стига, ги! Няма да ми чупиш вратата, чуй ма! О, две зомбита, майка му! Аре, де, кога ще идва това слепото? Спирам се пър! Мамка му! Бягай ми от къщата! Бягай ми от къщата! Умирай! Моля се умри! Мерси! О, да! Кой е победителя? Аз трябваше да спра на къл. Пам-паня. Бутнете върха, защо го казва, изобщо не знам, защото съм тъпак. Ялти ме. Всичко затихна. Трябва да проверя дали е ден. Ден? Не е ден, подявайте. И съм много гладен. Хилни ма. Давай краво. Мърси. Краво. Супер. Пам-пам-паня. Так. Сега само да съм паднал в някаква лава, не знам какво. Искам дърво. Трябва дърво. Дай ми дърво. О, ден. И това беше първият епизод на оцеляване с Блудкнайт. Аз бях Блудкнайт.